Добър ден, вие сте от прополицията, Добър нали? ден. Точно така. Много е приятно да се видим тук в този прекрасен ден. На нас също. Ние сме от телевизия Медина и искаме да ви зададем няколко въпроса. Може ли? Удобно ли е? Разбира се. Няма да пречим на работата. Не, в никакъв случай. Много хора се питат какво точно ви накара да се запишете в прополицията като агенти, като изпълняващи длъжността прополицай. И това за мен е най-достойната работа. Аз според мен това е моето призвание да помагам на хората. Как решихте да започнете в прополицията? Ами, беше зима. Болеше ме гърлото и реших, че трябва да предприема нещо. Тогава случайно попаднах на една листовка, в която се търсиха хора към прополицията. Започнах да ям усилено много мед. И ето мена, превърнах се в пчела. Кандидатствах много тежки. Приеха. И оттам започнах. Малко по малко, вирус по вирус, бацил по бацил, гърло по гърло и вече съм сред патрулиращите в човешка среда. Кое ви накара да започнете работа в прополицията? Ами това, нуждата да помагаш на ближния. Как съчетавате личния живот с работата в прополицията? Добре се справиме. Съчетаваме ги, да? Успявате? Да, много трудно, но все пак успяваме. Изключително трудно, може би. Личен живот? Какво е това? Както съм в прополицията, аз само патрулирам и търся и се грижа за здравето на всички хора. Кой е най-интересният случай, който сте имали до сега? Беше един Козмоди. Бягаше много бързо, криеше се сред хората. И докато се опитвах да го хвана, той се опита да ме зарази, колкото и безумно да изглежда, но благодарение на добрите си колеги оцелях. Затворихме го и той в момента излежава своята смъртна присъда в затвора на прополицията. А има ли корупция в прополицията? Моля? Корупция? Корупция? Да. Какво говорите? При нас няма корупция. Не, няма. Тази дума повече. Няма корупция, Не, казвате. няма. Не. Има ли много случаи с червени гърла и на какво се дължи това? Да, има. Явно хората си мислят за недосегаеми. Ходят леко облечени, не ядат достатъчно мед и червеното гърло ги хваща. Въпреки че ние се опитваме да ги запознаем с правилата за сигурност в тези тежки зимни условия. Как да се предпазваме от червеното гърло? Ами, първо, не дейте да ядете сняг. Второ, яжте мед. И се грижете добре за себе си. Трябва всеки да се предпазва, като яде много прополис, много мед и да се оглежда на всички страни, на всички посоки. Както се казва, ако има сополки, ако има болки, хапайте прополки. И сега, ако може да пожелаете за последно нещо на нашите зрители. Пазете си гърлата. Лекувайте ги с прополки. Бъдете здрави, но ако се наложи все пак, ползвайте прополки, помагат наистина. Бъдете весели, усмихнати, щастливи, много обичани. Добре, благодарим ви, приятен ден, И на вас. И на вас. лека работа! Благодаря. Чао, чао. Удобно.